Нивелин, какво ти привлече в футбола и от колко време тренираш? От доста време тренирам още от детската градина. От рана детска възраст играя в футбол и от тогава се запали любовта към футбола. А, вече, ди- вече дебютира в основния отбор на Академик и вкара гол на връх 18-я си рожден ден. Имаш ли амбиции да продължиш да се занимаваш с футбол и да превърнеш футбола в професия? Амбиции има, но според мен времето ще покаже до кога и дали ще се осъществи това нещо. Кой момент, свързан с футбола, до момента помниш? Ами, така на пръв поглед ми изкача дебюта в трета лига, когато накосан бях от това да отбележа в дебютния си матч. Кога беше това? На матча с Партизан Червен бряг. Тогава беше и панаира в град Свищов. Твоят идол на зеления терен и на кого подражаваш? Нямам идол и не подражавам на никой. Предпочиташ собствения си стил. Да, собствен стимул. А каква е разликата от юношеския и мъжкия футбол? Бих казал, че е огромна. В мъжкия футбол е по-бърз, по-динамичен, повече борба се изисква и така. Добра ли е симбиозата юнош и първи отбор в Академик? Бих казал, че е добра, за мен е добра. Тежки ли са тренировките и не ти ли пречи футбола на учението? Ами, не мога да кажа, че са леки, все пак сме в подготовка, но са добре, не мога да се оплача. И не ми пречи толкова футбол на учението. Благодаря ти. Моля.